Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Този епизод достига до вас благодарение на TELUS International Europe. Интересното около тях в момента е, че за седма поредна година те стартират благотворителната инициатива TELUS Дни на подкрепа, в която традиционно се включват не само служители на компанията, а и техните роднини и близки. Доброволческата инициатива ще се проведе в изцяло нов формат, съобразен с ограниченията на COVID-19. Вместо едно голямо събитие, организаторите са заложили на 6 каузи, които могат да бъдат подкрепени дори и чрез работа в домашни условия. Доброволческата инициатива ще се проведе в формат съобразен с ограниченията, наложени от COVID-19. Около 400 доброволци ще помогнат на близо 1000 души и техните семейства в нужда. Разбери повече от социалните профили на TELUS International в България. Здравейте, приятели! Преди да започне днешното интервю, искам да ви споделя един имейл, който получих наскоро от Иван Найденов. Здравей, Георги! Пиша ти за първи път. Доста харесвам подкаста ти. Открих го преди половин година и съм много доволен от това. Във връзка с молбата ти за обратна връзка за книгите в Storytel, ти казвам, че благодарение на теб се запознах и абонирах за приложението. Много съм доволен, че за 3 месеца прочетох над 8 книги, което е супер! Никога нямаше да си ги купи или да отделя времето да ги чета. Това е серията Millennium от 6 книги, автобиографията на Ричард Брансън, както и Сапиенс, но Ювал Ноа Харари. Започнах и записките по историята на България от Стефан Цанев. Сапиенс ти го препоръчвам, ако не си го чел. Иван явно е слушател отскоро и не знае, че Сапиенс е една от любимите ми книги. Искам да му благодаря за това, че сподели обратната си връзка за Storytel и това как Storytel и аудиокнигите му помагат да променя живота си към по-добро. А сега отиваме към следващия епизод на Свръхчовекът. Приятно слушане! Здравейте! Вие слушате и гледате Свръхчовека с Георги Ненов. Днес имам изключителното удоволствие да ви представя шеф Жоро Иванов, корпоративният главен готвач на Grand Hotel Millennium София, Grand Hotel София. Благодаря, че прие поканата да участваш. Ами, за мен е изключително приятно да бъда тук и общо взето да обсъждаме едни ежедневни и актуални тематики, предполагам, нали, които са свързани с всички нас. Нали? Да, ти имаш изключителен опит с кулинарната индустрия, над 30 години опит в това изкуство. Аз не съм така много... Аз съм по-скоро консуматор и имам друг фокус, но свръхчовека обичаме да създаваме контекст на хората, за да разберат как свръхчовеците са стигнали до позицията, която вземат, до успехите, които имат. Ти си бил и готвач в ресторант с 2 звезди Мишлен, което е изключително. Аз даже не съм сигурен дали съм влизал в ресторант с една звезда Мишлен. Така че нека да започнем от там как откри това изкуство, как откри кулинарията, дали беше още като дете, като ученик и как избра този път за себе си? Ами при мен се случи някакси спонтанно, като всеки един младеж, връщайки се назад в годините, когато
ние имахме така нареченото професионално ориентиране, нали, някакви тематики, които обсъждахме в клас, нали, общо взето човек на 15 години, така много неща му се въртат в главата. При мен стана някак си наистина спонтанно. Реших да се запиша в техникума по обществено хранене тогава, тук в София. Поради факта, че човек има някакъв усет към храната, чисто на базово ниво, харесва му, опитвал се да приготви някакви неща вкъщи, покрай родители, покрай, да, чисто в семейна среда, покрай приятели, нали, като цяло. Аз в онзи момент спортувах много активно. Аз съм тренирал лека атлетика и футбол едновременно. Така че отраснал съм до Герена и респективно съм от Левски до ден днешен. Тогава в юношеските години ние бяхме в един отбор с Борислав Михайлов. Той ни беше вратар. Божидар Искренов беше в нашия отбор и още няколко момчета, които в ония момент, нали, се пръснаха по други отбори. Да, да поставим спортната тематика, защото тя е дълга, но като прелюдие, нали, този така адреналин и този спортен фокус някак си при мен се превърли в работата след това. И аз винаги казвам на така моите млади колеги, че е много важно да спортуват, т.е. да имат този спортен хъс и дух, нали, който да ги поддържа и да може да, нали, във времето да им позволява да отстояват на различни предизвикателства, които живота ни предлага, нали, и трябва да минеме през тях. Било то професионално и било то житейски чисто. Мислиш ли, че спортът е дал дисциплината? Тъй като малко от хората, с които общувам, всеки, който е поделил за опита си в спорта, рано или късно дисциплината от това да тренираш, не когато ти е готино, ами да знаеш, че ти си на тренировка и тази отговорност, да, всъщност носи след себе си нещата, които ти... Абсолютно е така, да, спорта калява, дисциплинира и дава една устойчивост, нали, в така чисто фокус, спортен фокус, защото за мен всяко нещо е свързано с това след определена възраст. Ако човек не успява да фокусира и да издържи на това натварване, на тези усилия, които изискват и дисциплина, които изискват една по-активна спортна дейност, фактически след това ще е изключително трудно и разколебаващо човек да постигне каквото и да било, нали. Сега, разбира се, ние в България винаги свързваме нещо с такива висши сили, с някакъв късмет, шанс и така нататък, но според мен в основата си на всичкото това нещо е самия човек. Той предопределя до каква степен какво ще се случи. Аз вярвам в това и затова именно интервюирам хора като теб, за да покажем, че свръхчовекът, реално, който ми гостува, това, което е постигнал, е следствие на усилията, които е положил. Да, неминуемо. Така, нашата професия в годините, абсолютно съм затвърдил тази визия, изисква маратонско търпение и усилие. Нали? Защото ако говорим за един средносрочен 10 годишен план за развитие, не знам, малко хора си поставят някакви такива критерии и визия в момента особено, нали, както всяка седмица или всеки месец нещо се случва и трябва да сме изключително динамични, т.е. изключително флексибилни в тази си ситуация, но пък не трябва да загубваме фокуса на това, което трябва да преследваме и което трябва да стигнем като стандарти и като работа. Нали. При нас в казвам глобално, хотелиерството и ресторантьорството,
В момента се изискват изключително устойчиви качества, за да може екипа и хората, с които човек работи, да преминат тези тежки условия. В момента казвам. Наистина е под сериозно изпитание целият сектор и не мога да си представя напрежението да не знаеш ще бъдат ли отворени заведенията за хранене, хотелите. В основата си, нашата работа, би казал, е креативна и тези фактори, аз виждам как се отразяват на колегите, защото все пак всеки има някакви ангажименти към близки, към семейство, към колеги като цяло. И това някак си ги малко ги им сваля така ритъма на работа и въобще качеството, което трябва да презентират. Въпросът е, че индустрията наистина е изключително засегната от тази пандемия. Не само сферата на хотелерите, хотелерството и ресторантьорството, туризма като цяло, самолетната индустрия, много неща са. Да. Нека после да си оставим за все пак някой урок или всъщност възможност, която ти си видял в това време и да се върнем на твоето образование. Всъщност си завършил в Ню Йорк, продължи си образованието си в Френския кулинарен институт в Ню Йорк. Това след Тоха ли? Да, след Тоха. Как, разбира се. Как се реши на това да отидеш да учиш? Ами, така нещата се стекаха при мен, Аз казвам, че съм някакси щастлив човек в професионално отношение. Първо в годините, когато завърших, имах възможността да работя с великолепни шеф-готвачи тук в България. И някак си продължих така своята визия. Аз съм започнал в Витоша Ню Тани. Там имаше един великолепен екип от български шеф-готвачи, на които съм изключително благодарен за това, че не само към мен, но и към всички колеги, които бяхме тогава там. Някакси те бяха много дисциплинирани хора, много организирани и това нещо така се прехвърли към нас, като изисквания, като модел. Защото много е важно, човек да бъде в една подредена и добре организирана структура, докато разбере какво се случва. Защото обикновено повечето млади хора искат бързо да им се случват нещата, някак си ако може за 2-3 години да бъдат на много висока позиция, с висока заплата. Уви, при нас времето е малко по-дълго и форматиращия така момент, да станеш един добър, отговорен професионалист, е едно лично отношение. Би казал, по-важното е да бъдеш в такава среда, защото ако не можеш да оцелееш в нея, няма как да продължиш. След това бях в Шератон, първи екип на Софийския Шератон, който се отвори там. Също имаше великолепни шеф-готвачи, с които сме приятели до ден днешен. Включително един от тях, човека, който направи Виенската сладкарница тогава, да има около 40 човека опашка от сутринта, когато се отвори навън, защото беше нещо уникално за 86-та година, на миналия век, както обичат да казват хората. Беше нещо невероятно. Той до ден днешен е преподавател в Сладкарското училище в Виена и си сътрудничим изключително добре. Тоест, един вид, ако те разбирам правилно, ти си се учил от хора, които са били за пример и с навиците си в кухнята, като организационно и не само с уменията си. Да, точно така. Като би казал, хора, които професионализма за мен се изгражда върху така
как да кажа, добра ценностна система. Човек, ако има ценности, ако има, не само при нас, в кулинарията е много, много, много фокусирано това нещо и веднага се вижда, защото резултата е много, много къс. Ти произвеждаш едно ястие и получаваш веднага информация от салона, нали, дали то се възприело добре или малко по-добре, или коментарите, нали, веднага идват буквално минути след като е произведено и сервирано това ястие. Така че там веднага се вижда, след това и ответната реакция, нали, обратната реакция, ако нещо не е, се е случило добре, защо и как и така нататък. И този процес, нали, на подготовка на храна, защото малко хора си задават въпроса как се случват нещата в чисто подготвителен, първо организационен план, след това подготвителен и след това, нали, финален, нали, като производство. Така че след това, което казахте за Нью-Йорк, случи се така, че, нали, чисто професионално се наложи да отида да работя там и използвах времето си да завърша Френския кулинарен институт, защото там бяха хора, нали, Жак Пепен, който все още е телевизионно лице в Америка. Той беше директор на училището и други колеги, които там успях да видя, човек да надникне в кухнята извън Европа като цяло. Все пак 90-та година тогава тук в България беше, така, имаше едни критерии за професионализъм, докато там нещата се развиваха много динамично и много организирано от гледна точка на това, че ако един ресторант в България съществува при примерно 1000 или 1500 човека средномесечно, там същата цифра минават на ден, нали, за да може да съществува един бизнес, което изисква изключително стриктна подготовка и организация. И наистина беше един изключително приятен и конструктивен период професионално за мен. Ти всъщност знаеш няколко чужди езика. Очевидно английският ти е бил достатъчно добър, за да можеш да работиш в Нью-Йорк. Да. А как съвмести своето образование и своята така кариера в България, докато... Кога научи английски език всъщност? Ми малко в движение, да си кажа. Но ти осъзна нуждата от това да имаш такъв работен език или нещо друго? Да, определено. Нали, аз не казвам, че в училище човек е получил някакво добро ниво. Разбира се, едно добро базово ниво, но след това самостоятелно. И проблем беше, че в годините, в които човек активно трябваше да изучава език, чисто медийно имаше голям пропуск, нали? Нямаше как да се получи някаква информация, нали? Да се чуе езика като такъв. В Шератон, като започнах, тогава видях, че наистина трябва много фокусирано да... Необходимостта на нашата професия, нали, е плюс професионалните качества, нали, езика е нещо, което е задължително да го ползва човек. Било то френски, било то английски. И като цяло динамиката в нашата професия пък не предразполага човек да си отдели, ами днеска ще отида на урок, тук и тук, защото има много неща, нали, които се случват и някак си това спъва. Спъваше тогава това време. Сега има много форми, много възможности. Човек даже, да се казва, като ходи по улицата, може да слуша уроци и да бъде, нали, да се апгрейдва. Аз няколко пъти се опитвам да си направя някакъв апгрейд на един от езиците, но все не ми остава някакво време. Ползвам телевизията като възможност. Нали? Човек така
преценява колко процента от това, което чува, нали, възпроизвежда и разбира и така, но езика е изключително важно нещо. Това е с няколко думи. Езиковата основа, също и с френския, нали, аз стартирах буквално от нулата. В Белгия изкарах един много интензивен курс в Берлиц. Не вярвах, че за една седмица човек може да проговори френски. Със сигурност аз имах някаква основа на трупване, нали, като думи, като смисъл на... Нали, обаче то беше, курса беше фокусирано в посока... Не, всъщност беше две седмици, интензивно по 8 часа на ден. Нали. Как отделя 8 часа на ден в толкова заедност? Спрях работа. Спрях. С отпуск. Да, то нямаше такъв. Нямаше момент, да. Възможност по друг начин. Но спрях, нали, за този момент. Нали, и едно към едно човек, преподавател с мен. И аз започнах да някакси така да ми се избистрят нещата и за около две седмици човек започна да така бавно-бавно да му се отваря приказката, да връзва изречения, нали, които трябва да... смислени изречения, разбира се. И там трябваше да се продължи вече с писане. Това беше чисто разговорен, форсиран курс, нали. И след това вече с писане и с четене, нали, човек подобрява някакви параметри. Колко езика говориш в момента? Еми, френски и английски ми е така, нали, водещ. Италиански на работно ниво, съвсем, нали, на работно ниво. Разбирам испански, защото има през френски, има доста... Латинските езици са да сходни. Да, доста идентични. И руски, разбира се, защото сме учили в училище. Страхотно. Така че да. Стана ми много интересно, тъй като един от моите гости, който е чужденец, бразилец, най-голямата грешка в живота си определи като в нашия разговор, че когато, цитирам го, когато в училище учихме английски, аз играх карти вместо да уча английски и сега трябва да водя семинари на език, който можех да съм на много по-високо ниво, много по-рано. Така че радвам се, че и ти в твоя професионален път си осъзнал важността на това да имаш тези комуникационни умения, да черпиш информация директно от... нали, професионалните шеботвачи, които са чужденци и не могат да си говорят теб на български. Между другото, нали, в България, говоря в исторически план, когато поради търговска необходимост или комуникативна необходимост, задължително всички са владели езиците на съседните държави. Румънски, турски, гръцки, нали, защото условията са били такива, ако ти не можеш да се разбереш с тия хора и те не могат да се разберат с тебе, нали, нищо няма да се случи. Така че, нали, разбира се, професията определя, да не говорим вече в европейски мащаб, нали, че задължително човек трябва да ползва допълнително един от всичките или два поне европейски езици. Аз се впечатлих в Белгия, нали, пътувайки за Люксембург с влака, кондукторът говореше на 4 езика. Спокойно. Това е обикновен, нали, в кавички, да, кондуктор. Обикновен кондуктор, не, човека, който минава, продава билет и казва, да, 4 езика. Нали, беше впечатляващо. Аз така стоях и го наблюдавах и там системата е така, че няма наказание, нали, че не си си купил билет преди да се качиш във влак, той ти продава билета с малка наценка, нали, защото го купуваш на място. 7 години си работил в ресторант 2 звезди Мишлен в Белгия. Да. Разкажи ми какво е усещането. Било ли ти е мечта да работиш в такъв ресторант или просто така възможност се отвори пред теб и ти я взе? И двете като цяло, защото Мишлен е, както обичат да го така презентират, е Ролс-Ройса на кулинарията. Нали? Ако ползвам този термин.
Защото там креативността е поставена на много високо ниво. Техника, продукти, организация, определен стандарт, който е изграден в годините, и нашите колеги, нали, са издигнали в изключителен професионализъм ресторантите, които работят в този стил. Разбира се, в днешно време те също претърпяват трансформация в една или друга посока, но не изпускат фокуса на стандартите на Мишлен. Като класификацията е изключително така възприемчива, препоръчително, нали, човек, една звезда Мишлен е, препоръчва се от гид Мишлен, ако човек е в тази зона, да посети това място. Двете звезди е акцентирано, нали, трябва да отидете и да посетите това място, а трите звезди е задължително, ако сте в зоната, в който е ресторанта, да направите опит да го посетите, защото то няма как да стане без предварителна резервация. Гид Мишлен, нали, продуктовата листа, вината, които ползва. Искам само да ви кажа, че за да се купи едно вино за Ален Дюкас групата, неговия водещ сомелиер ползва човек, който се занимава с теруара, с почвата, човек, който се взимат проби от водата в тази зона, и фактически сорта грозде и производство. И в една от зоните, защото аз бях на една, нали, изключителна така презентация на вина, от цялата зона се казва, ето, тези винени производители са в най-добрата част от зоната и те произвеждат най-доброто вино. Нали? Другите произвеждат същото вино, но малко по-нисък клас. И за да се стигне до определенето, нали, и позиционирането във винената листа на едно вино, то изисква изключително усилие предварително, нали, за да се получи, да се види, да се дегустира най-вече, нали. Разбира се, и годината е важна, нали, като реколта и така нататък, но изключително детайлно проучване на пазара и на производството на вино. Не просто, защото някой е решил да прави някакво вино някъде и е сложил едни лозя и произвежда нещо. Разбира се, това са традициите, това е високия клас професионализъм, който се предава от поколение на поколение. Същото е с храната, с производството на храната, с класа храна, нали, има определени изисквания. Така че изключително предизвикателство е да човек да бъде част от такъв екип и да може така в дълбочина да прецени или да види, да бъде, нали, да се докосне до тия продукти, като трюфелите, например, нали, това, което беше основното в ресторанта, в който бях, нали, трюфела беше като, нали, основен продукт в менюто и беше изключително приятно да се запознае човек, да може да приготвя добре, да представя по най-добрия начин този продукт. Как реши да направиш промяна след 7 години в този ресторант? Ами, честно да си кажа, така човек стига до някакъв момент, в който, както се казва, връща се там, откъдето е тръгнал, и то става по естествен начин. Нали? Аз съм се срещал с хора и в Америка, и в Европа, които, нали, са били дълго време, нали, нямали си възможност да се върнат в България, нали, поради чисто политически причини. Но всичките те някак си чакаха момента, в който
като приключат професионалния си път, като се пенсионират, нали, да дойдат да живеят в България. Аз тогава не можех да си го обясня, нали, в този момент как така се случва, но нали, в края на кащата то се стига до там. Човек, две бяха причините, в които така ме мотивираха да се върна, и то е наистина много фокусирано. Едната беше възможността да работя в Гранд Хотел София. Той беше съвсем на една година отворен хотел и видях, че там има хора и потенциал, нали, визия за дългосрочно развитие, защото моето отношение към хотелиерството и ресторантството, това не е бизнес за един ден или за една година или за пет години. Ако човек не вижда възможност, нали, да бъде дълго време, защото тогава има ефект от цялостната дейност. Ако може с опита си да спомогне екипа да върви напред и да се препозиционира още по-добре, нали, това са така съществените неща. Нали, възможността за така развитие, т.е. продължаване на и пренасене на мой опит, нали, тук, беше като че ли основното, другия беше такъв чисто личен проблем, който възникна тогава, и трябваше някакси да човек да се преформатира в някаква друга посока. В момента работиш и в Гранд Хотел Милениум София, да, като хотел от веригата. Всъщност, едно от нещата, които иска да те попитам в предварителния ни разговор, така изникна като тема, е вашето отношение към храната и един проблем, който в момента е доста така широко обсъждан и вълнува хората, на които имат отношение към храната, именно zero waste или без отпадък. Тоест, използването на максимално много от продуктите, на използването на по-малко и пластмаси, пакети и така нататък. Вие как прилагате и има ли нещо интересно, което би искал да ни споделиш? Защо започнахте да го правите? Ами, според мен това е нещо, което изключително дълго време се позиционира в нашата работа. Ние винаги сме гледали максимално да се усвои продукта, нали? Максимално да се извади така есенцията до добрата презентация, технологично да се приготви по най-добрия начин, за да се съхрани така истинския вкус. И, нали, си представяте, че ако вземем един домат или един морков, нали, на времето моята баба казваше: залудо работи, залудо не стой. Нали, и човек, докато го разбере, нали, като съществена, не само моята баба, всички възрастни хора са го казвали, защо се случва това, нали, така основен фокус е домата, нали, защото доматите се произвеждат, нали, по естествен начин само юли-август. Нали. За да стигнеш до това нещо, 3 или 4 месеца преди това трябва да си работил, за да получиш този продукт. И, нали, имайки домата в кухнята, си даваш сметка колко труд е сложено в него да се произведе като продукт, да стигне до ресторанта, нали, до хотела, и след това с лека ръка да се изхвърли половината от него, нали, и да не се използва. Основният фокус е това, нали, от самия домат да се получи максимално спрямо менюто и спрямо визията, нали, на хората, които управляват кухнята, нали, да се използва всичко, максимално всичко от него. Така че ние това сме го прилагали изключително дълго време в нашата работа. Също така и хигиенните норми, които, нали, в момента възникнаха спрямо новите
изисквания, нали, пандемични, каквито и да са били, ние винаги сме работили по този начин. Нали, винаги сме спазвали едни високи критерии за хигиена в нашата работа, защото наистина те дават една гаранция за сигурна храна. Нали. Нашите гости получават един сигурен продукт финален. Така че относно, нали, безотпадното освояване на хранителните продукти, разбира се, вече и малко визия, малко имплантиране на новите технологии, които навлезнаха в кухнята. Нали, това дава възможност наистина да се използва максимално всичко. Опаковки и всичко това нещо, разделното събиране, нали, органичните отпадъци, които няма как, нали, едни кости, едни, нали, наистина обелки от даден продукт, няма как да се освоят и да се приготвят, нали, повече от това, което е. Така че това са неща, които са абсолютно персонална визия на и отношение, нали, на хората, които са в нашия сектор. Тоест, ако те разбирам правилно, това отношение към продукта и как да получиш максимално много стоеност от него, а не просто да го купиш, да вземеш половината, да го изхвърлиш, да го захабиш. И как това нещо бихме могли да го пренесем в собственици домове, собственици кухни? Това е много просто, нали, човек. Ако сега аз пак казвам, ние в моите ученически години, ние в училище имахме две позитивни неща, които в момента липсват. Имахме кварцови лампи в класните стаи, които като излизахме дезинфекцираха стаите и нямаше никакви вируси, нямаше никакви неща. В момента има новости, нали, никой не споменава това, нали, в тази ситуация, че има УВ инсталации, които биха могли да филтрират и да прочистват всяко едно помещение, нали, заедно с хората, които са вътре, но това никой не го споменава, нали, в момента се фокуса ваксините, а не как да направим средата по-чиста и по-сигурна, и то не е толкова скъпо, колкото ваксините, нали, тази неминуемо ще се появят. И другото беше, че имахме опитно поле, в което работеха 3-4 човека градинари. А сега в момента училището си стои, но това опитно поле е бетонирано и е част от двора на училището. На времето, нали, то беше наистина опитното ни поле. Там имаше зеле, домати, моркови, всички подправки. Всичко, което, нали, краставици, се произвеждаше навън и това е така училище, което е абсолютно базово квартално училище, нали. 143-то, то съществува още, Георги Бенковски се казва училището, но задният двор, който беше опитното поле, в момента е асфалтиран, целият е вкаран като част от училищния двор. Там човек вижда и оценява, тогава, когато се хване и произведено нещо, нали, това му променя тотално отношението към дадения продукт. Вижда колко много усилие е сложил, говоря персонално, не да го наблюдава по Discovery или там някои от другите канали, нали, да показват, нали, в план, който се произвеждат нещата и който се случват. И като цяло тогава вече в чисто личен план ще преосмисли, че продукта, който отишъл в магазин, човек отишъл да го вземе бързо и му е спестено времето, нали, някой друг се е занимавал с производството, с логистиката, с доставката, нали, оценявайки всички този труд, който е вложен, нали, това вече префокусира крайния потребител, нали, било то вкъщи, било то в ресторант, нали, да бъде изключително внимателен и да бъде така фокусиран как най-добре да съхрани и да приготви този продукт. И тук, съдейки по това, че ти базираш моментната ти нагласа, ценности към храната и към продуктите, върху твоето образование, очевидно е колко много то ти е дало. Според теб,
как бихме могли да създадем повече любопитство в децата към храната, защото те са бъдещите потребители, бъдещите консуматори, бъдещите шеф-готвачи и хора, които ще си изкарват професионално парите с това, или ще бъдат потребители на качествени заведения и на вкусна храна. Ами, как да кажа, значи ние като кулинарна структура, нали, защото в България от 2005 година аз и група колеги успяхме да се присъединим към Европейската кулинарна асоциация, която е Евроток интернационал, нали, асоциация, която се занимава с изключително фокуса е в запазване на автентичните технологии, продукти, европейски мащаб и регионален, разбира се, и храненето в училищата и детските градини. За мен е изключително важно е, имаше едни инициативи, които заминаха в небитието, овощна градина в детските градини и училищата. Защото е най-лесно за поддръжка. Не говоря за опитните полета, които ние имахме преди години. Нали, той модел е измислен, нали? Тоест, трудно се имплантира в днешно време и трудно се оценява, т.е. трудно се префокусират хората, защото в това консумативно общество в момента, което бързо получава резултатите, без да осмисля колко труд е вложен да се случат тези резултати. В консумативен план, чисто производство на храна. За мен е много е важно тези деца на определена възраст да се запознават по определен начин, разбира се, има подход, има хора психолози, които биха могли да дадат формула така да се случи, но те трябва да имат допир с земята най-вече, с продукта, който тя дава, с едно овощно насъждение, дърво, което в даден момент, нали, той изисква грижи, изисква отношение, нали, и след това вече ти да опиташ една череш, една ябълка или, нали, круша. Според мен тук липсва изключително този позитивен момент в чисто човешкото отношение, което се изгражда от детска възраст. Семейството не го слагам като критерий, защото в момента виждаме как спрямо динамика, спрямо отношение, спрямо възможности, нали, децата трябва да бъдат част от семейния живот или училищния, или детската градина. Те трябва да бъдат не вътре да се опитваш да ги форматираш и да ги подготвяш под някаква визия, която не знам каква е в момента, честно да си кажа, а да им дадеш възможност те да бъдат част от обществото, за което се подготвят да, нали, да се развиват. Ако те разбирам правилно, да бъдат въвлечени, да бъдат интегрирани. Те да бъдат а не просто зрители. Хората, които да са посадили той е морков и след това да отидат да го откъсне и да кажат, ето това нещо, аз бях част от него. Нали? Аз някак си го допренесох. Да. И да го почистят и да го опитат веднага, в момента. Нали? Това са нещата, които според мен преформатират човек и му дават някакво отношение. Разбира се, нали, това също е някакъв процес, но той трябва да бъде абсолютно фокусиран, и защото в момента се чуват какви ли не безмислици в ниво образование, да не говоря за кулинарното образование, нали, в случая, и след това, нали, човек си задава, т.е. негодува и казва, ма да, тук нямаме качествени хора или хора повърхностни или такива или онакива. Нали, ние сме част от това общество и ние трябва да, разбира се, да даваме добрите модели и практики, но има едно голямо но. Дали някой чува всичкото това нещо? Дали още някак си го преосмисля и си казва, да, това е ценно, това е стойностно,
бихме могли да го развиваме или бихме могли да стъпиме на този модел и да привлечеме хора, които да го обновят. В кулинарията какво се случва? Един пример давам Испания. Испания в момента, сигурно сте чули за молекулярната кухня, така наречена. Испанците какво казват? Ние препрочитаме всички стари рецепти, обновяваме ги и ги презентираме днес, според очакванията на професионалистите и гостите. Нищо различно от това. Просто променяме ъгъла и технологията на нещата. Но ползваме основата, ползваме традицията, базата, продукта, нали? Това не се променя. Това и до ден днешен нали е основата на кулинарията. Но вече креативността, иновацията, визията, комуникацията с кулинария, наука, къде, докъде и каква степен може да се презентира храната като един като един екстракт, една есенция от вкусове и променена визия. Така че, нали, във всяко нещо, особено, нали, ако говорим за деца, децата са едни изключително гъвкави, пъргави хора, които искат бързо да се адаптират към средата, в която са поставени, в която са се, дори егоистично, те трябва да оцелеят в тази среда. И колкото по нещата са в естествения вид и те стават една неразделна част от тази среда, не стоят като статисти оплашени отстрани и да се чудят какво се случва. Защото, дето казва, човек ако иска да се научи да плува, трябва да скочи в басейна, нали? Няма как да стане по друг начин. Отстрани няма да се получи. Да, т.е. практика. Да. Добре, много набързо искам да те попитам, ако можеш така да отвориш един прозорец назад във времето към себе си, когато още не си бил съвсем опитен, да кажем 15-16 годишен, но вече си избрал твоя кариерен път. Какъв съвет би си дал, за да станеш добър или за да бъдеш успешен, спрямо твоята си собствена дефиниция на успех, за да се окуражиш, за да си ядеш нужната информация, която ти е отнело повече време да получиш? Честно да ти кажа... Съвет за професионално развитие, да. Какво би си казал? Може би човек трябва да си оставя малко време, за да осъзнае така точно къде и какво иска да постигне в професията. Защото, пак казвам, на 15 или 16 години, или на 18, или на 20, сега в момента, според мен, възрастта се е дигнала, нали? Отишли са на 25 и 30. Той процес е с големите възможности стават и големите обърквания, големите и очаквания, и разочарования. Нали, защото в момента, ако погледне човек огромната информация, която би могъл да получи, или възможности, които в момента би могъл да се възползва от тях, някак си пък го дострашава, не му стига куража, хъса. Може би тогава единственото, което аз не бих променил, така, желанието за развитие. Нали, аз, може би, това е чисто моята натура, аз винаги съм, дори в момента с всичкия този мой голям опит, аз обичам да слушам, обичам да гледам внимателно всички модели, които са успешни. Разбира се, на базата на опита аз виждам много неща от кухнята, така наречена. Нали? Как се е стигнало до там, нали? Как човек достигнал до всичките тези успехи, независимо с какво се занимавате. Но специално за кулинарията, нали, изключително важно е желанието и устойчивостта, нали, за развитие.
Защото без това нещо човек може да попадне в най-добрата среда, при най-добрите хора, професионалисти, които да искат да отделят някакво време, да му дадат възможност да стане добър, се получава понякога, нали, така една рутина и така неоценяване на самото място и ситуация. Защото в края на кащата всеки премерва своята визия спрямо своите възможности. И тук, нали, е важно хората, които управляват определен процес, както при нас, нали, да имат правилна оценка и разчет на, нали, какво хората биха могли да дадат като потенциал в този момент и на база на техния опит. На мене ми трябваше един период, нали, когато се върна в Гранд Хотел София, нали, да разбера, че между... Така ми трябваше адаптивен период, че моята визия е различна от визията на моите колеги. И ми трябваше време, нали, да разбера, че аз трябва да им покажа модела и те да го следват. Защото аз един-два пъти се опитах да обясня, нали, какво трябва да се случи, но резултата беше абсолютно, нали, различен от това, което трябваше. Ако те чух правилно, каза да им покажа с действията си, а не да им разкажа с думите си. Да. Страхотно. Аз много вярвам в личния пример. Така че ти благодаря, че така го засягаш. И не мога да не те върна на един от изразите, който използва. Ти каза, има много възможности и хората, не, поправим, ако не съм те разбрал правилно, хората се чудят какво да изберат. Тоест имат огромен набор. Доколкото, не, от предварителния разговор си говорихме, ти много държиш на фокуса. Това да избереш, това е моето нещо и да се посветиш. Понякога хората опитват неща, но разбират в определен момент, че не са техни. Ти имал ли си такъв опит да опиташ нещо, било то в някакво отделение на кулинарията, било то нещо друго, което да опиташ и да кажеш, това определено не е моето, не ми носи, не се чувствам добре като го правя и го оставям и ще опитам, нали, нещо друго. Тоест, тъй като при мен, например, професионалният ми път в един момент ме накара да осъзная, че искам да се развивам и аз също, но да опитвам други неща, в които биха могли да ме развият и да ми харесват, както открих подкаста по този начин. Просто казах, да опитам това, ето започвам го и наистина ми харесва и се посещавам на него. Ами, сега аз мога да кажа специално, нали, за себе си. Така е, фокусът е изключително важен, но аз в така моя период, в времето, в което съм посветил на тази професия, е бил изключително категоричен, че това е дейността, с която искам да се занимавам. Тази моя дейност, нали, аз винаги съм искал да бъда в високото ниво. В петте най-добри. Нали. Не съм си позволявал, нали, да бъда посредствен. Поради факта, че нали, даден период не ми е бил много успешен или някакви условия са се случвали такива, които са сваляли тонуса ми или така някакси икономически не са се случвали добре нещата. Честно да си призная, аз никога не съм работил за... Тоест, фокуса на ми е бил какво ще получавам аз като заплата. Mm-hmm. Може да звучи малко налудничево, но ако човек не може да работи за 100 лева заплата, той не може да работи за 10 хиляди. Нали? Защото фокуса в работата и коефициента на полезно действие на човек вътре в самата работа е изключително важно да бъде, нали,
постепенно изграждан. Човек да има визия в работата си, а не присъствие, нали? И да има отношение, а не да чака указания. Нали? Казаха ми да свърша това или не ми казаха да го свърша и аз не го свършвам. А то е част от абсолютната технология и действия, нали, в работа. Няма нужда по 15 пъти да ходиш след всеки и да казваш, нали, направи това, направи това, направи това всеки Божи ден. Защото ефектът е негативен. Тоест това е проактивност? Да. Тоест идващо от желанието да се развиваш? Да, най-вече. Mm-hmm. Защото това е водещото. В нашата професия е задължително. Човек загуби ли желание, пътищата са два. Или сваля нивото и напуска, или застава в междинната вегетираща зона, може, няма проблем, нали, ще стои там без някакви така желание за развитие или за препозициониране, нали, да поеме повече отговорности, защото в днешно време, за да получаваш добро възнаграждение, трябва да поемеш отговорности. Отговорности към инвеститори, отговорности към екип, отговорности към гости, нали, и това не са малко неща, нали. Защото иначе няма как някой да ти гласува доверие без да е сигурен в тебе. И това е процес на поне минимум 10 години. Изгражда се това доверие. Да. За време. Супер. Добре, били ли препоръчал или на мен, или на гостите, на слушателите на Свръхчовека, много обичат да четат? Има ли книги, които са ти помогнали да изградиш лидерските си умения, начина по който управляваш хората в екипите си, или нещо, което ти е помогнало да продължаваш да се развиваш? Литература, или по-скоро чисто практически си се учил през курсове, семинари и... Определено човек, за да се развива професионално, нали, тук говоря за професионалната част на нещата, повечето така колеги в България спират до едно ниво. Казват, ето тук съм вече най-добрия, тук хората ме възприемат най-добре и така нататък. Нашата професия е абсолютно, със сигурност и в другите е така. Човек трябва да има нагласа да се обучава и да се учи през целия си професионален път. Защото през определени периоди кулинарията е много динамична среда, тя се развива. Загубвайки информация от водещите, нали, водещите шеф-готвачи или водещите страни в кулинарията, и припознавайки си, в България имаме така един много някакси негативен менталитет, нали, ето аз съм вече най-добрия, тук всички ме познават, аз съм вече телевизионен човек, хората виждат какво мога и колко мога и така нататък, и това ми е достатъчно на този етап. И някак си спират до тук. За мен през минимум 2 години човек трябва да преминава през определени обучения в европейски или да кажем европейски, защото ние сме европейските страни са най-така добре кулинарно изразени, нали? Това са Франция, Испания, Италия, нали? Германия, Белгия като цяло, нали? Това са водещите европейски страни, това е ядрото на кулинарията в света, нали? След това, разбира се, идват другите, нали, които всеки е добавил по нещо, някаква визия в Япония, нали, като цяло. Южна Корея. Да, Южна Корея, да, за хлябовете, за развиват се, да, винаги има определени неща, които биха могли да се адаптират. Има една много добра симбиоза между европейската и азиатската кухня, нали, като в момента от няколко години насам така се работи в тая посока. Така че човек трябва, а кулинарията е, нали, много, пак казвам, креативен такъв процес. И трябва много добре да се познава основния продукт, технологиите, съчетанието на самите продукти, вкуса, защото
една рецепта, нали, тя не е някаква, как да кажа, току-що измислена нали, съставка или съставки, които човек нали, на пръв поглед ги вижда така, но пропорциите са тези, които дават вкуса, както в сладкарството, така и в кулинарията. Нали, ти ако промениш определени съставки вътре, променяш финалния вкус. Но за да стигнеш до това нещо, нали, трябва много личен усет и много рецептори. Нали. Човек, професионалист, той трябва да спазва лична дисциплина. Нали. Не казвам, че трябва да е догматичен, нали, но пушенето, алкохола, те убиват рецепторите на човек. И аз винаги, като видя някой колега, който пуши, и като го тестувам, нали, в определени неща, виждам, че той е загубил 30-40% от вкусовите си рецептори. И, нали, готви малко по инерция. Нали, не... Много ми хареса това, което каза току-що, че пропорциите определят вкуса. Бихме ли могли да вземем този съвет и да го приложим и в други сфери на нашия живот? Пропорциите да променят, нали, промената в пропорциите води до промяна на резултатите. Тоест, когато имаш малко повече усилия, малко по-малко скатаване и мързел, малко по-малко телевизия, малко повече книги, малко повече учене. Еми това е личната самодисциплина. И пак казвам, тя е спорт. Тя е важна в посока. Тя не се изгражда тук така, защото всеки гледа да мине по. Това е естествен такъв процес. Да мине по лесния начин. Нали? Въпросът е колко време този лесен начин, т.е. Какво ще ти донесе и какво ще загубиш. Обикновено, когато тръгва човек по лесния начин, тук ще кажа във връзка с литературата, която съм прочел, нали, така като лична мотивация съм още когато беше чисто покривна в България, така литературата, която и визията на Петър Дънов, нали, така в България. Някак си имаше няколко неща, които на базата на неговото желание да научи българския народ да бъде малко по-издигнат, а да не е народ, който при най-трудните моменти тръгва да бяга и да се крие по горите и не знам на къде, нали? Защото при нас това е изключителна черта в характера ни. Ние предпочитаме да с идеята, че се запазваме, но бягството от реалните неща и от трудния път води до неща, които човек не може да прецени в дадения момент, нали, как ще му се отразят и какво ще загуби в дългосрочен план. Така че чисто в подсока мотивация, тук човек сам трябва да работи върху себе си. Няма как някой да... да, може да препознае модел, може да препознае стил. Ето, в кулинарията аз мога да кажа, че аз също на базата на моя опит мога да кажа Ален Дюкас или Феран Адриа, нали, в Испания, са хора, които са фундаментално са развили кулинарията и са дали възможност и на гости, и на професионалисти да намерят правилния път на развитие. И това са едни модели за подражание. И всички колеги, които, нали, разбира се, са успяли да създадат стил, визия и естетик в кулинарията, защото това е процес, който е изключително труден и бавен. Така че в случая самите хора, нали, трябва да работят върху себе, защото човек познава себе си най-добре. Трудно е, да, може да му се помогне в даден момент, ако търси помощ. Но, както казват, нали, човек трябва сам да си вади водата от кладенеца. Няма кой да
нали, да му извади, да му налее в главата, защото не е флашка, нали, да му я сложиш в компютърната памет и да префърлиш информацията и тя да е окей. Така че, мисля, че самодисциплината е процес, който всеки един трябва така да застане и да оцени. Като наближаваме финала на нашето интервю, изключително ти благодаря, че отдели част от твоя натоварен ден, за да споделиш личния си опит с нас. Ако някой от слушателите иска да занимава с кулинария, ти използва думи като креативност, като вкус. Виждам цялата любов, която влагаш в кулинарното изкуство. Откъде би му препоръчал да започне? Как да стартира? Как да провери дали това е неговото нещо? Ами според мен е, да, има много разлика от едно нещо, което човек, нали, кулинарията, която счита, че е част от неговия бит, обича да се храни, обича да приготвя храна, обича да експериментира, нали, в домашни условия. И коренно различно е, когато човек започне професионално да се занимава с тази дейност. Според мен е много е важно човек да провери усета си към храната. Дали има визия, дали има креативност, това са други фактори. Но личният усет, като усещане, като вкус, като, нали, чисто на базово ниво, как работят неговите рецептори, е много важно. Дали храната е нещото, което му създава едно приятно усещане и така го кара да се чувства добре, а не е нещо, което прави между другото, защото повечето хора в нашата страна са храната, когато говорим за храна, нали, те виждат там нещо, което е приготвено, днеска трябва да го изкусим. Оцеляването, а не на сладата. Да. Да, окей. Okay. Добре, последен въпрос имам към теб. Всъщност, ти като човек, който е живял навън, общува с много хора, доста по-така добре развити икономики и държави и места, които така са доста приемащи за другите, дали сме от България, дали сме от Азия или от някъде другаде. Какво послание би дал към хората, които слушат Свръхчовека, за начина, по който ние можем да направим България не само кулинарно, а във всяко едно отношение едно по-добро място за живот, едно по-щастливо място? Тази тема е присъства в моето съзнание от момента, в който аз съм тръгнал извън България. И основното ми така занимание беше защо едни хора, защо едни държави са успешни и са създали условия за други хора да се развиват там добре. И защо българи, които отиват в чужбина, наистина спазват правилата, стават успешни, бързо се адаптират, а като се върнат тук в България, нали, абсолютно се променят, нали, и нещата тръгват по някакъв нашински си начин. За мен основното е, за да се промени България и да стане по-добро място, за мен хората, които са тук, трябва да искат първо това да се случи, нали, да имат визията да го направят и да си дадат ясна сметка, че това няма как да стане за един ден или за една година или за 5 или за 30 години. Защото когато човек иска да, най-важното е да живее добре и така милее за страната си, за мястото, което не е важно една група хора да са изключително добре, а пък нали, стотици хиляди или, нали, да са зле. Нали.
това няма да, да това не е добър, добър такъв модел. Но за да се получи, просто огромна част от хората трябва да бъдат с тази визия, с това желание и да бъдат готови, защото това, както казваме, е маратонско бягане. Нали? То не е процес, който днес или утре ще се случи. Това е дълъг процес. И в този процес трябва да се подготвят и другите хора, които трябва да продължат в тази посока. Защото ако това се изпусне, нали, неминуемо се получават спадове и то разпиляване на огромна енергия и време, нали, защото нито времето можем да върнем, нито енергията можем да съхраним. Но човек се чувства изключително приятно тогава, когато, нали, е бил част от един екип, една държава, нали, в която върви напред. И за финал ще кажа, че аз съм изключително горд, че този хотел се случи благодарение на хората, които над 10 години и повече бяха в екипа на Grand Hotel София и дадаха възможност с визия, с опит отношение този хотел да бъде факт. Извинявам се малко, но... Да, благодаря ти. Това, твоята емоция тук наистина говори много. Надявам се и не само на мен и на мунката, но и на нашите слушатели. От името на екипа и на слушателите благодаря за това, че така отворихте вратите си за нас и тук записваме последните няколко епизода. Благодаря за това, че ни отдели от времето си, шеф Иванов. За мен наистина е много ценно да говоря с хора, които влагат цялата си енергия и любов към това, което вършат и желаят, и искат и работят за промяната. Благодаря ви, че бяхте с нас в този епизод на Свръхчовек. Знаете, всеки вторник в любимата ви платформа за слушане на подкасти и, разбира се, в YouTube. Оставаме на разположение, ако имате каквито и да е въпроси, ако искате да ни подкрепите, може да го направите и в patreon.com на страницата за дарения. Това беше всичко от нас за тази седмица и още веднъж безкрайни благодарности на нашите любезни домакини от Grand Hotel Millennium София. До скоро!